Зареждане на душата със сила чрез боговдъхновеното Божие Слово. Това е всекидневното ви четиво на посвещение. Нашето високо призвание. Четиво на посвещение от Елън Уайт. 1 юни. Лято с Бог. Защото ето зимата се измина и дъждът престана и отиде си. Цветята се явяват по земята. Времето на птичето пеене пристигна и гласът на горголицата се чува в нашата земя. Песен на песните 2 глава, 11 и 12 стих. През тази прекрасна сутрин цялата природа изглежда свежа и красива. Земята е облякла летните си одежди на зеленина и се усмихва в почти едемска прелест. Мисля, че насладата ни от лятото се повишава от спомена за дългите студени месеци на зимата. И от друга страна, надеждата за лятото ни помага да издържаме по-бодро навластването на зимата. Ако позволехме на умовете си да се задържат върху безплодието и пустотата, с които леденият цар ни заобикаля, можехме да сме много нещастни, но, като сме по-мъдри от това, гледаме напред в очакване към идещата пролет, която ще върне птиците, ще събуди в спящите цветя, ще облече земята в одеждите й от зеленина и ще изпълни въздуха със светлина, аромат и песен. Временното пребиваване на християнина в този свят може да бъде съразмерно сравнено с дългата студена зима. Тук преживяваме изпитания, скърби и разочарования, но не трябва да позволяваме на умовете си да се спират върху тези неща. Нека вместо това погледнем напред с надежда и вяра към идещото лято, когато ще бъдем приветствани в нашия едемски дом, където всичко е светлина и радост, където всичко е мир и любов. Ако християнинът никога не беше преживявал бурите на печал в този свят, ако сърцето му не беше попарвано от разочарование или потискано от страх, едва ли можеше да узнае как да оцени небето. Няма да бъдем унили, въпреки че често сме уморени, тъжни и огнетени. Зимата няма да продължава винаги. Лятото на мир, радост и вечно веселие скоро ще настъпи. Тогава Христос ще обитава с нас и ще ни води до извори на живи води и ще избърше всичките сълзи от очите ни. Нека нищо не ви възпре от вършенето на усърдна работа за вечността. Няма да има смразяващи ветрове, нито зимни студове, а вечно лято. Има светлина за интелекта, любов, която е устояваща, искрена. Ще има здраве и безсмъртие, усърдие за всяка способност. Всяка скръб и всяка печал ще бъдат прогонени за винаги. Нашето високо призвание е 1 юни. Насърчавам ви да бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели. Благодаря ви, че ни слушахте и се уверете, че ще се присъедините към нас утре за вашето всекидневно четиво на посвещение.